правим оценка на ефективността на билката Tribulus terrestris при мъжката сексуална дисфункция, като това проучване е извадено от Американската библиотека по медицина. Основна цел е да се сравни колко е ефикасен екстракта при лечение и при този с плацебо ефекта. Това проучване включва 180 мъже на възраст между 18 и 65 годишна възраст с лека и умерена еректилна дисфункция. Те са разделени на две групи от по 90 човека, като на първата група е дадено екстракт от Tribulus terrestris, а на втората плацебо ефекта. В проучването са включени мъже с еректилна дисфункция, хипертония, захарен диабет и метаболитен синдром. Забележете, за това проучване е използван екстракт от български произход. Всяка таблетка Трибестан съдържа 250 мг активно вещество. Всеки пациент е приемал 3 пъти по 2 таблетки на ден след храна по време на 12-седмичен цикъл. След този период на лечение е наблюдавано значително подобрение на сексуалната дисфункция при мъжете приемали екстракта, в сравнение с този на плацебо ефекта. Като цяло се е стигнало до заключение, че приемът на Tribulus terrestris подпомага лечението на еректилната дисфункция при мъжете.